Днес излезах малко сам да потренирам на темпо. Друго си е да се топличко. Пробвам и новия часовник Сунто Баро 9, който отново ми беше предоставен от Enduro Professionals. Водят го най-добрия за нашия спорт. Измерва доста правилно километри, пулс с колан. Доста спортове има като опции. Също така си направих и стойка за гелчето. Видях го от протата. Доста удобно. Мъката. За да има резултати, трябва да има и мъка. Пуснах пътеката нещо. Най-удобния до сега. Има джоб тук. Тук е свастици. Не пречи на коленката. И най-важното, при обличане и събличане, не закача никъде. Буквално като антук. Ще оставя линк в описанието за него. Yeah.
последния участък. Ръкавици S3, отново от Enduro Professionals, както и панталона. Доста удобни, нямат шевове отдолу, тъй като шевовете правят мазоли. И за тях ще оставя линк отдолу в описанието. Тук е до уличе. Малка мокро. Ама да видим, падна от дърво има. Няма да го махаме сега. Друг път, като сме с пътещарите, ще го махаме. Доста давна, тъй като винаги сме 10 човека. И се мотаме постоянно.
да не замърсяваме. Пускаме часовника.